Айде днеска на Богоявление какво е подготвил ресторант Лъко. Една рекийка, една хубава салатка, морковки, зеле, тук малко мезенце, домашно, виждате как е станало, люти чушлета, боб чорбица и основното малко наденичка, сропотамо и картофки, за десерт мляко с ориз и тук малко портокалче, да не забравяме червено винце и много чесън против грип. Айде, живи и здрави на всички именици, да са живи и здрави и да празнуват и да носят с достоинство името Йордан, Йорданка и всички производни. Айде, всичко хубаво и от мен!